Финалното събитие на проекта бе в Карловското село Каравелово. В него, освен младежите, се включиха местните певчески състави и самодейците. В началото те възпроизведоха характерния ритуал на селото, който се прави на заговезни. Кукерите бяха облечени в автентични носии. Приготвяме си баница, приготвяме си варени яйца и когато ни дойдат гости, за да не ги посрещаме с празна ръка, им подаваме варено яйце. И те искат прошка от нас, а ние им я даваме. Смисълът на проекта е повече млади хора да се обръщат към традициите, към българското и да ги пренасят и в градовете, така че да не се забравят и да не умират. Младежите и местните хора представиха възстановки за опълченица Стоян Комитета от селото, за жътвата и завършиха с фестивал на местната дърпана баница. Много ми харесва и имам голям мерак. Защо почиташ българското? Защото обичам България. Толкова млади идейни младежи да работят с такъв дух. Те толкова много обичат българското и вкъщи, като пуснахме народна музика, такива танци играхме народни. Младежите са категорични, че ще продължат да се връщат на село, защото в момента разработват проекти, които ще подпомогнат хората, участващи във възстановките. Следващият проект ще бъде свързан с тъкането на стан по единствената по рода си технология, която се практикува в Каравелово.